Ако си овен, това е твоя гел. Ти си бурята в салона, не питаш, правиш. Телец, кристал гел. Ти си скъпа, ти си лукс, никой не те заслужава. Близнаци, 3 личности, 1 маникюристка, ти си прекрасна. Рак, твърда отвън, мека отвътре, ръцете ти са топ. Лъв, маникюрът ти е по-блестящо от егото на бившия ти и това казва много. Дева, твърде прецизна, за да си истинска, но гелът ти е огън. Везни, избираш 2 часа, но пък си красива, заслужаваш минус 50%. Скорпион, маникюрът ти казва, не ме ядосвай. Стрелец, спонтанна, хаотична, но нито един гел почнат на време. Козирог, твърда, студена и перфектна, клиентите те обичат и мразят. Кой използва това? Водолей? Разбира се, уникално. Риби, плачеш докато ти правят ногтите, но поне са хубави. В нашия сайт отстъпки до 50%. Побързай да поръчаш, докато не са изчезнали като бившия ти.